Здравейте на всички! Сега е момента да благодаря на онези 4000 от вас, които инвестираха в своето време, усилия и желание да присъстват на премиерата на Измамна реалност в София. 4000 човека, заедно с екипа на този филм, станахме свидетели на една промяна, която всички ние като че ли усещахме предварително. Още веднъж искам да благодаря на лекторите, които взеха участие във филма. Йордан Къмжалов, Бойко Рангелов, Александър Димитров, Силва Дончева, Лъчезар Филипов, Веселина Вачкова и Стефан Москов, Теди, хората, които успяха да разкажат измамната реалност, видяна през техните очи. Бих искал да благодаря и на нашите приятели от Master of the Dance, които направиха началото на тази премиера толкова заредено с енергия. В този филм ние се опитваме да разкажем всичко това, което ни е вълнувало като екип, а сега след премиерата разбирам и по десетките ви стотици писма и имейли, които получавам, че е вълнувало и вас. Разказа за доверието, разказа за истината, разказа за онова, което всъщност ни връхлита като измамна реалност. В тази измамна реалност попадаме всички и само малцина от нас имат верните ключове, за да се дистанцират от нея. Тези ключове ще разкажем в Бургас на 10 май от 19 часа в залата на Дома на нефтохимика. Ще разкажем във Варна на 31 май. Ще разкажем в Пловдив на 26 май. Ще разкажем в Русе на 1 юни. Ще разкажем в Велико Търново на 8 юни. Повече подробности за това къде и как можем да се срещнем заедно ще намерите в секцията събития или както е модерно да се казва Events в Facebook. Моите искрени благодарности са отправени към всички онези от вас, които днес вече са гледали филма и са разбрали, че ние заедно градим всичко онова, към което сме се стремели толкова дълго време – свободата на създанието ни. Скъпи приятели, тази среща е само началото. Това, което предстои да се случи, ще накара всеки един от нас поне да се замисли. А когато ние мислим, можем да бъдем трудно манипулирани. Сърдечно ви благодаря за огромното доверие и внимание към нашия проект Измамна реалност. А вие как мислите? В каква реалност живеем?